Каснахме, регистрирахме се в Spark. Сега чакам да ми проверят шофьорската книжка дали е окей. Намираме най-близката количка и отиваме някъде близичко до хотела да пием кафенце, да пачкаме и да чакаме да стане време за чекин. Ето ги спарковете. Някои от тях са доста отчукани, ударени, други са сравнително добре. Сега ще видим в кой спарк ще се качим и ние. След като пинахме малко кафе, разцъкахме социалките, отидохме на обяд и в последствие най-накрая стана време да се чекирам в стаята. А когато влязах в стаята, супер приятно изненадан съм, хора. Много е свежо, много е чисто, много е уютно. Хотел Сейнт Джордж до Витушка препоръчвам с две ръце и цената му между другото също беше супер. Даже искам да ви покажа сега и каква готина тераска имам. Аз съм човек, който не пуши, но въпреки всичко би enjoynal една не лоша градски тип гледка на една готина, уютна терасчица. И готов за бой, тръгнах да се разхождам по Витушка. Всъщност не да се разхождам, а да отида към ритуалната зала, където днес трябваше да заснемем подписването на двойката на Иво и Маги, които всъщност ще празнуват своята сватба утре. Кратка разходка на Витушка и е време да снимаме. Здравейте! Как сте? Приятно ми е комата. Младен, приятно ми е. Здравей, как си? Добре, Аз съм свикървата. приятно ми е, Младен. Аз съм свекър. Чудесно. Как сте? Не, съответно, аз съм Евичо. Супер сме, как сме? Готвим се, като никога сме преди абсолютно всичко станали, това е нашата изненада. А изненадата за мен всъщност беше супер яката ритуална зала. Като човек, който основно снима в ритуална зала Варна, в която няма нищо лошо, това тук ми дойде доста свежо, много ми хареса цялата зала, декорацията, отношението. Супер! Поглед един към друг също! Да, и отново към мен! Това не беше по сценарий. Още малко. Дай на нея да пине малко. Направо и полей, ама не виждам нищо от букета. Ето това е кадъра. И тъй като обяда не беше нещо, кой знае колко здравословно, реших поне за вечеря, малко ранна вечеря, но реших поне за вечеря да си хапна нещо малко по-питателно и малко по-здравословно в същото време. Часът е вече 6:30. Доста дълъг ден беше, който въобще не е свършил, защото сега като си хапна, мисля да седна на компютъра и да едитвам малко сватбени снимки. Но като цяло трипа до тук е so far so good. Аз съм с човек домошар, честно казвам, вече малко си ми липсва вкъщи. Но какво да се прави? От време на време се налага и да пътуваме. И вече нямам търпение хем да мине утрешната сватба. Аз знам, че тя ще е много яка. Разбира се, утре ще ви влогна целия ден на сватбата. Ще гледам да съм оптимално бърз, да ви покажа само най-готините моменти. Хем нямам търпение да свърши и да си хващам вече полета към вкъщи. Много е интересно, когато трябва да влогваш всеки ден и всъщност започваш малко да се виждаш отстрани и да споделяш почти целия си живот с всички в интернет. Разбира се, има неща, които остават скрити за вас, но
като цяло, голяма част и от моя живот остава нескрита. А истината е, че наистина смятам, че като ви споделям живота на един фотограф, много от колегите ще разберат малко повече за бранша, защото доста често ще си говорим за техника, ще си говорим за обработка, за философия на фотография. Нали, няма всеки път да ви показвам как си хапвам мюсли, но в крайна сметка каквото се случи в деня, това ще бъде представено и на вас. Идеята ми е, че всъщност е интересно човек да се види отстрани в последствие, като едитвам видеото. И разбирам, че живота на фотографа, ако не е нещо друго, е супер динамичен. Определено не е в офиса съм от 9 до 5, но за сметка на това изисква и коства много сили, енергия, много загубено време в път и доста време в това да комуникираш и да отдаваш положителна енергия и да бъдеш близо до хората в един от най-стресовите им дни, в крайна сметка. Така че, мили бъдещи младоженци, когато си избирате фотограф, имайте това предвид. Снимките са си снимки. Може да са от корица на списание, може и да не са. Някои хора предпочитат по-позирани снимки, аз предпочитам повече истински емоции, уловени. Затова ми е толкова тренирано окото, за да ги предвиждам и да ги хващам. Това няма значение. Какъвто стил си харесвате, такъв стил си изберете. Но имайте предвид, че и вашите фотографи трябва да са хора, човеци с главно Ч. Защото в противен случай рискувате човека, който трябва да ви предразположи оптимално и да изкара от вас истинската ви есенция, на вас като личности и на вас като взаимодействие между партньора си, рискувате той да направи точно обратното и всъщност така да събуди обратна реакция във вас. Така че, първото нещо, убедете се, че вашите фотографи са искрени хора, защото в интернет се напълни с фейк фотографии, фейк портфолия и така нататък. Убедете се, че те са вашите хора, че някакси има минимален заряд, ако щете, между вас. И тогава вземете решението. Както съм казвал и в предни видеа, оставете цената на заден план, защото цената ще я измислите. В един момент все ще видите, че ще излезе от някъде някаква пролука да вземете човека, който най-много ви е харесал, въпреки, примерно, това, че ви е бил малко над бюджета. Но, наистина, не позволявайте, не правете компромис с спомените си, само защото не сте направили достатъчно добър ресърч и фотографа, който сте си избрали, в крайна сметка, не е съумял да ви предразположи достатъчно добре, за да се държите истински пред неговата камера. Защото един ден няма да са ви важни снимките, на които сте изглеждали млади, красиви, позирали сте страхотно, били сте на корицата на блясък. Един ден най-ценните ви снимки ще са точно тези, в които сте показали някаква истинска емоция. И с тази моя мъдра мисъл, мисля да приключа днескашния влог, да си хапна и всъщност си трябва да го едитна и да ви го кача. Айде, хубава вечер!